Локомотив Пловдив победи Берой като гост с 2 на 1 пред около 2000 зрители на градския стадион в Стара Загора. Резултата откри Георги Стефанов в 57-та минута след грешка на домакините. 8 минути по-късно пак той стреля и след рикошет в Зафиров резултата стана 0 на 2. В 69-та минута Георги Андонов намали след спорна дуспа отсъдена от главния трефер. Така изглежда класирането в А-група след 14-я кръг. Първо място за Лудогорец, на точка след шампионите Левски, следва ЦСКА, Черноморец, пето място за Литекс, шесто за Ботев Пловдив. В зоната на изпадащите с равен брой точки Монтана и Ботеврат, следват Локомотив София, Миньор и Етър.